Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че си дошъл преди нас на това място, на това събрание. Благодарим Ти, защото Ти ни събираш, Господи, Твоя Дух ни води да се съберем, да се молим, да изкажем нашите благодарници, че си ни дал здраве и живот, че си ни благословил с най-различни благословения, за които Ти благодарим. Господи, и сега ние сме събрани в Твоето име, за да Те хвалим, за да се поучаваме, за да Ти благодарим и да Те помолим да ни помилваш, да ни целиш, да ни благословиш и да благословиш живота ни и да ни опазиш от всичко, що има да стане върху тая планета и върху цялата Вселена, която Ти си казал в откровението, че ще дойде и то непременно ще се изпълни. И ние Те молиме, както вярвам, че това откровение от Святия Дух, че Ти ще опази своите си. Амин. Затова ние трябва да бъдем по-близко до Тебе, да не се отдалиме от Тебе, да не се отричаме от Тебе, но да бъдем Твой. Амин. Господи, Ти си промислил за тия, които са Твои, когато беше на земята и ги опази, а сега Святия Божи Дух ни пази. И затова, Душе Свята, и Те молиме да ни пазиш по пътища, да ни пазиш в пътуванията. Ето, една сестра се обади да се молиме за нейните роднини, които ще пътуват, да няма катастрофи по пътищата, по въздуха, по морето, да се приберат по домовете тия наши роднини, сънародници. Господи, благослови домовете ни, Ти знаеш колко мъка има по домовете, болни, измъчени, страдащи. Молиме Те, Господи, за Емилия в дивото и ново болно от шизофрения, кротка жена, но пострадала, явно има родово проклятие. Помилвай я, благослови, Господи, Кристина. Молиме Те, Емилия, благослови и другата Кристина. На Розалия, Господи, мило за тия душички, насилвани от дявола, развържи ги, освободи ги, Господи. Мило си за брат Иван, развържи го, освободи го. Господи, благослови брат Димчо, вразуми баща му да не върши неразумни неща, за да не се заплете. Господи, помилвай нашите близки, роднини, приятели, молиме Те за тия, които искат да се задумят. Срещни ги с подсудящи другари и другарки, с които да създадат здрави християнски семейства. Пази ги от погрешна стъпка. Благослови ония, Господи, които са болни, които са по болничните легла, които страдат. Моля Те да ги развързваш, да ги освобождаваш, да ги изцеляваш от всяка напаст и от всяко зло. Молиме Те, благослови и това наше събрание. Душе Святи, ръководи събранието ни. Молиме Те, дай ни благодат за хваление, за поучение, за слушане, за говорене и за изцеление на нашите духове, души и тела. Благодариме Ти, поклон на Твоето свято име, ръководи ни и пази ни, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. За защита при пътуване и за един пътнически и готова на значи по вода и по въздуха ще ги пази. Единствения другар и другарка, по който мъж и жена, иначе всичките другите господа и господата. Добре, да, ама ти трябва да си умерят да станат другари. Казвам де, това ти казвам, че единствения другар е твоя закон на другите. Е, да, но не другар, а един на другар. Да, да, ти казвам, че единствените другари ти. Това го разбрах. Нека да го правя. Дърво. Питам, бери за вече хора. Чистър, там ще ми пише. А забравих, имаме тук вкусна на нови ден, на този човек, който ще имаме на нещо да забравя. Които не са женени и живеят. А, живеят, да се разделят. Това не е закон. Що ми? Казват,
който не иска да е свободен от другия пътник. Ами ние сме свидетели на една сестра, да видя тук проблеми. Имаме така, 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 семейни сте, а деца на листа не. Подписвали листа не. Е, викам, пътувате зала. Е, какво да правя? Ще му кажеш, ако искаш да живеем, трябва да отидем да се разпишем и да се венчаем. Не искам, и що не искаш, чао. И го напусна. И той се съгласи, отидоха, подписаха, венчаха се, им се роди едно момиченце и сега са сами. Значи зависи от това, дето иска. Това, дето иска, се каже до тука и он ще се съгласи. А той ли той не иска да мъжа ви и затова така си живее? Или, значи и ти не искаш. Щом той не иска и си живеете така, значи и ти не иска. Ама аз искам, а той не иска. Ама не искаш бе сестра, ако искаш, ще му кажеш до тук, няма да се пържа в пада заради тебе. Защото Бог не се шегува, блудници и преродейци, втора смърт. Втора смърт. Просто съм го пропуснал. 114, може ли да беше? 114, може ли да отбира до тук. Този ден. Да се молим до сестра, Рос и Жанна, защото тя в няколко училища учи децата на тая песен. И се е подгодили. Добре, нека да каже къде, за да има механизъм, който е в Пресската гимназия. Да се въздейства върху директора. В Пресската гимназия се учи. Той 13, той 14, обаче казва, че чувства нападения. Явно... Е, няма начин. Тия дето не искат. А между другото, един духовник Николай Велимирович може да си чува. Кой? Николай Велимирович се казва. Той е така православен духовник. Но казва, ако човек се старае по Божия път да върви, много от хората може да тръгнат да го порицават и да създават проблеми. Обаче награда ще получи от Господ. Ако тръгне да прави зло, някои малко хора ще го порицават, много ще го, може би ще го похвалят. Има и друго нещо, че злото по-бързо обединява хората, отколкото добро. Те, които решават да правят зло, много бързо се обединяват. А те, които правят добро, много трудно се обединяват да направят добро. А кой номер беше то?
кога? 314 ли беше тиха мъж? Да. Да. Тиха Спасителю,
17 глава по Евангелието от Йоанна. Като тогава, като изговори Исус, дигна очите си към небето и каза: Отче, настана часът, прослави сина си, за да те прослави синът, според както си му дал власт на всяка плът, да даде вечен живот на всички, които си му дал. А това е вечен живот, да познаят тебе, единния, истинен Бог и Исуса Христа, когато си изпратил. Аз те прославих на земята, като свърших делото, което ти ми даде да върша. И сега, прослави ме, Отче, у себе си, със славата, която имах от тебе преди създанието на света. Изявих името си на човеците, които ми даде на света. Те бяха твой и ти ги даде на мене. И те опазиха твоето слово. Сега знаят, че всичко, което си ми дал, е от тебе. Защото думите, които ми даде ти, аз ги предадох на тях и те ги приеха. И наистина знаят, че ти, че от тебе излязох и вярват, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не се моля за света, а за тези, които си ми дал. Защото са твои и все, и всичко, което е твое, всичко мое е твое, твоето мое и аз се прославям в тях. Не съм вече на света, а тези са на света и аз ида при тебе. Отче святи, опази в името си тези, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Докато бях с тях, аз пазех в твоето име тези, които ми даде. Опази ги и нито един от тях не погина, освен предаденият на погибел, за да се изпълни написано. А сега ида при тебе, но докато съм още в света, казвам това, за да имат моята радост пълна в себе. Аз им предавам твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от лукави. Те не са от света, както и аз не съм от света. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Както ти прати мене в света, така и аз пратих тях в света. И заради тях аз освещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за онези, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение. За да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, тъй и те да бъдат в нас. За да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ти ми даде, аз я дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Аз в тях и ти в мене. За да бъдат съвършенни в единство, за да познае светът, че ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбил и мене. Отче, желая, където съм аз, да бъдат и с мене и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил и преди, възлюбил преди създанието на света. Отче, праведни, светът не те е познал, но аз те познах
и тези познаха, че ти си ме пратил. И явих им Твоето име и ще явя та любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях и аз в тях. Амин. Амин. Може, седнете. Това е първосвещеническата молитва на Господ Исус Христос за Неговите последователи, Неговите ученици, не само учениците, които бяха около Него, но и за нас, като първосвещеник пред Бога, където принесе себе си в жертва чрез своята кръв. Той се моли за нас, за очистването, за освещаването и за това да бъдем там, където е бил Той преди създаването на света и където е сега. И ние вярваме, че това ще стане така. Че ще бъде така. Какво иска и какво се моли Господ? Тие, които са Негови, да бъдат едно. Да бъдат в съвършено единство. За съжаление, успяла лукавия да раздели християните на много църкви, на много деноминации, може би хиляди, и всички с претенции, че само те са истинските. И за съжаление, това е истината. Ние на времето направихме една карта, нали, на християнството там и се потрудихме да видим колко различни деноминации има. И от православните, които всички казват, че са православни, от Цареградската, около Цареградската патриаршия, армено-григориани също православни, копти египтяни православни, етиопски православни и така нататък. Ние, нали, понеже чуваме, че ние само православни, ама кои православни? Кои православни? И сега се борят да направят московска православна и друга православна и българите да минеме към българи, сърби, да направим православна, нали, такава славянска, славянска православна. А? Но задачата не е това, е задачата да се направи империя. Нали, по този начин е била разделена и църквата. Източна империя, западна империя и се се надели. Но Исус казва, че трябва да бъдем едно. Може ли да бъдем едно? Може. Може да бъдем едно и според мен християните се делят само на две. Едните се казват обичащи християни, а другите мразещи християни. Независимо от коя деноминация. Професор Калин Янакиев каза: аз не искам да бъда мразещ християнин. Не искам да бъда от мразещите християни. И във всяка деноминация има и от едните, и от другите. Едните казват: само ние православните, всичко друго е в ада. Католиците, сестра Йонка ходи при католиците и там един католик, свещеник, къв е бил и казал: в небето ще бъдат само католици. Е, вика някой православен, някой евангелски, няма ли да влезе? Ще влезе при едно условие. Кое е условие? Да стане католик. Една сестра пита един свещеник тук по телефона от Германия: от нашия град няма православни. Какво да правим, отче? Да хода ли на католическа църква или на евангелска? Няма да ходиш. Ама няма ли някой католик или православен да влезе в небето? Ще влезне, ако стане православен. И ако отидете в някоя евангелска църква, ао, католик, ами те ги няма в небето. Само ние ще влеземе. Само ние. Ние Педесятните, или ние баптисти, или ние не знам какви. А какво трябва да иска от нас Господ? Да бъдем едно, да обичаме всички. Ние не сме еднакви. Да не се
грешката на всички е, че искаме да направим всички да ги направим православни. А всички там пък искат да ги направят католици. Всички желаят да станат 50-ти и тогава ще влезат в небето. Но некои каза за някакви вчера ли бехме там за... Некой е казал, може би знаете, някакъв проповедник казал, че откровение ли е имал, че отиват на небето православни католици, баптисти, методисти и не знам какви, и там на вратата на небето има един контейнер. И всеки идва с табелата. И ангел им казва, табелата в кофто за Бог. Табелата там. Първи кофто за Бог. Те имена са се ги задали човеците, аз съм баптист, аз съм 50-тен, аз съм не знам. И той иска да бъдем едно. И той иска да бъдем там, където е той. Обаче ние трябва да внимаваме на живота си, защото има голяма опасност да загубим вечния живот и да не бъдем тай, да не бъдем там. Аз сънувах моя дядо, на когото съм кръстен, дядо Петър, и му казвам, дядо, забранено е да се говори с покойници, ама аз те питам, как е на оня свет? И той казва, различно е. Едни са постоянно с Господ Исус Христос, други са малко по-далече от Него, трети го виждат малко по-далече и Той ги посещава, среща с тях. Четвърти го виждат далече, само го виждат, не могат да отидат до Него. А пети са в пълен мрак. Нали, това е сън, нас на сън го сънува. И предполагам, че може би е така, защото апостол Павел казва, хората ви са всички, ще бъдем на едно место, Исус ще бъде всички с нас. Но от друга страна Исус е навсякъде. Ние виждаме, аз вярвам, че Той е Неговия дух е тук, на Бачо Кирове, в Александър Невски, католическата църква. Как? Защо? Защото Той вече е дух, Той не е материя, Той не е, за да бъде на едно место. И затова казват на апостолите, по-добре е за вас, за вас да си отида, за да прата Святия Дух, за да прата Божия Дух между вас. И това, с тая молитва, Той се моли за нас да бъдем опазени. И тая молитва ще бъде ли изпълнена? Как мислите? Дали ще бъдем опазени? Няма такава молитва, с която Исус да се е молил и тя да не е изпълнена. Не може да бъде изпълнена. Всяка такава молитва ще бъде изпълнена. Молете да ги опазиш от света. И тук ние, много християни не разбират, нали, какво представлява света и казват, е света, ама не може, нали, света, ние живеем в този свят. Ние живеем в този свят, но в света бушува поход, бушува грях, беззаконие и така нататък. И от това той иска да ни опази. Не те моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от света. Да ни опази от света не значи да ни опази само да не ни убият или да не ни оберат или украдат, а да ни опази от греха на света. Да ни опази от похотта на плътта, от похотта на очите, от щеславието на живота, да ни опази от тия неща. И той има начини и средства да ни опази. Но и ние трябва да се съгласим да ни опази. Ако летиме към земната слава, как да ни опази? Не може. И, нали, говорихме вече за тая суетна земна слава, за която хората величаят такива човеци, които са се прославили и ги превръщат в идоли. Превръщат ги в идоли.
Аз си спомням, когато викаха по стадионите Гунди е Бог, Котков е Бог. Гунди е Бог, Котков е Бог. И за един ден те беха станали идоли. И се биеха и се караха заради Котков и заради Гунди. И когато загинаха, реваха, плакаха, знаеме какво стана, защо плачат, защо реват. Еми добри момчета беха и на мен ми беха много приятни, обаче не може човека да бъде Бог. Не може. Господ събара всички такива божества. И комунистите се издигнаха богове, Маркс, Енгелс, Ленин и Сталин. И говореха, даже има някакво записан на някаква на 1 май реч на Сталин, който казва, няма да има други свети, няма да има вече Бог, ще се забрави Исус, ще се забрави всичко и те вече ще бъдат светиите и боговете. Ама до време. За съжаление още ходят в Москва и се кланят на Ленин, хора отиват, кланят му се там, като на Божество. Но това си е техен проблем. Те са си в света. Всичко, което е дадено на Исус, е дадено за да бъде Негово във вечността, освен Сина на погибелта, за да се изпълнят Писанията. Освен Него. Когато Исус беше на земята, Той ги пазеше. Но сега, когато е на небето, Бог ни пази. Святия Божий Дух ни пази. Има още едно нещо, което искам тук да ви кажа, защото много протестанти, евангелисти казват, ние не може да прославяме апостоли. Ние не може да прославяме майката на Исус Христос. Ние нямаме право да ги прославим. А вижте какво казва Исус. Отче, славата, която ти ми даде, аз я давам на тях. И Бог им слава, дава слава на апостолите, на майка му, на благочестивите жени. От днешните проповедници, ние няма да ги прославим. Това си е техен проблем, нека да не ги прославим. Освен това, ние вече казахме в 12 глава от Йоанна, 26 стих, Исус казва, а който ми служи, Отец ми ще го почете. Отец ми, Бог ще почете, Он е който му служи. На кого са служили апостолите? На Него, на Исус са служили. И Отец ги почита, и Отец им дава славата, а братята, пастири, евангелисти казват, ние не можем да ги прославяме, ние не можем да ги почитаме. Ние не можем да ги почитаме. Разболя се брат Петър Борго. И ние се молиме, и сестра Здравка става и казва. Казва ми се в момента, брат Петър Велев утре да застане 5 часа на молитва и Бог ще му говори. И аз застанах 5 часа на молитва и точно 5 часа чух Божия глас е тук над главата. Грехът на Петър Боргов е като греха на Георги Бакалов. Присмивали са се, подигравали са и са хулели богослуженията в православната църква. Отидах и му казах да се молим пак за него, болен беше от рак. И тогава същата сестра каза, брат Петър Велев да вземе двама свидетели, за да се потвърди всичко пред двама свидетели, това, което му е казал. И аз поканих брат Христо Петров и брат Димитър Количев, тогава сестра Здравка дигна ръка и казва, може ли аз да дойда с вас, защото аз също имам откровение за него. Може, казва. Отидахме и ние му казваме, аз му казвам това, което на вас казвам, той вярно е, вярно. Но те не са богове, апостолите не са богове, майката на Исус не е Бог,
Абе, брат Петре, Исус казва, който ми служи, отец ми ще го почете. Ти защо не искаш да ги почита? Добре, ще ги почитам, а не мога да ги прославям. Ама па Исус казва тук в тая молитва, Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. А, чуйте ми всички евангелски пастири, които проповедвате и лъжете хората, че не трябва да почитаме апостолите и майката на Исус. И той казва, да, ама тя не е спасител. А поне Здравка каза, може ли аз да кажа? Кажи си, стара Здравка, брат Петре, ти си учил и си проповядвал да не се почита майката на Исус. И той каза, да, вярно е, но тя не е спасител. И тогава брат Димитър Полиски каза, вярно е, брат Петър, ама тя е родила спасителя. Ей, да, родила, ама тя е родила спасителя, бе чу. Разбрахте ли ме? Ето, записано е, славата, която ти ми беше дал преди създаването на света, аз я давам на тях. И не казва, никакви апостоли, няма да ги почитаме, няма да ги почитаме. Аз обаче ви казвам, почитайте ги, почитайте майката на Исус. Ама тя не е света Богородица, света Богородица. Защо? Исус Бог ли? Бог е. Кой го роди? Ема да, ама го роди като човек. Ема като беше човек, не беше ли Бог? Беше Бог. Беше си Бог, само че във плът. Не, той е роден от Бога, така е. Духом е роден от Бога, а по плът е роден от Дева Мария. И така, почитайте и обичайте апостолите, ако искате да изпълните Христовата заповед и да бъдем едно с тях. Тогава ще бъдем едно. А когато не ги обичаме и говориме против тях, как едно ли сме тогава? Едно ли сме? Тогава ще бъдем едно и тогава ще се изпълни неговата молитва. Да бъдат всички едно, както сме ние с тебе. И още нещо се моли Исус. Аз да бъда в тях и те да бъдат в мене. И това ние трябва да се молим. Да бъдем в него, да бъдем в него. Как ще бъдем в него? Ами като научиме неговото учение, като останеме негови ученици и неговите думи като дойдат в нас и ние разсъждаваме, четеме ги, проповядваме ги, мислиме върху тях и тогава Словото му пребъдва в нас и ние пребъдваме в него, в Словото и в него. Защо? Защото това Слово е Исус. Аз в тях, те в мене, за да бъдат в съвършено единство. Това иска Господ. И сега, дявол обаче казва, ти говориш, ти език не говори, а ти не си от нашата. Или пък, ти говориш на език, говоря, а ти не си от нашите. Нали? И какво казва това, ти не си от нашите? Той се лъчи от църквата, отделя. Тук трябва да се каже две думи за това икуменическо движение, което иска да убеди от всички църкви от целия свят да бъдат едно. Като ги чуваме тия думи, ние се радваме. Нали? И аз се зарадвам, всички християни са бъдат от едно. Обаче, за глава на църквата да бъде поставен антихрист. Е, такова единство не може да участваме. Такова единство не можем да участваме. Ние не сме еднакви. Има един арменец, на който Господ му е казал, напускай Армения и заминай за Америка. И той зарязва всичко, продава и заминава за Америка. И му казва, започва да се занимава с скотовъдство. И той става най-големият производител в Америка на млечни продукти. Най-големият производител. Забогатява милиарде. И казва, аз ще направя това всичко възможно, това град, където живее, някакъв малък град е, не си спомням града,
всички да станат християни. И кани всички големи евангелизатори. И отиват. Всички вие ги знаете, американските, той, он е един след друг на евангелизации, събират се, събират се и нищо не става. И хората слушат, едни се смеят, едни слушат, нали, но не се каят, не предават живота си на Исус. И той работи много и иска тия хора да повярват. И накрая решава да се моли Бог да му отговори и Господ му казва, Святия Дух му казва, 7 дни пост. Защо е така, не знам. Вижте и пророците, Бог ми казва 7 дни. Защо? Защото ние сме грешни. И не може Святия Дух да дойде, ние сме в греховете си. Трябва да се очистиме малко, за да може Святия Дух да, или ангелите за Зоята да ни говорят. И на седмия ден Господ му проговори. Не помня как се казваше, армейски ме беше. Какво иска? Искам целият свят за това, целият ни град да повярва. А те не искат да вярват. Какво да направят? Ами, пълно е, вика тук, с магиосници, с шамани, с не знам какви. И хората ходят при шаманите, ходят при магиосници и не искат да ходят. Идваха тук евангелизатори, те се смеят и не искат да повярват. Къде ми е грешката? И Господ му отговаря. Грешката ти е в това, че ти искаш да направиш всички човеки еднакви. Аз искам да ги направя различни. Аз искам човеците да бъдат различни. И това е грешката на всяка деноминация. И иска да направи човеците 50-ти. Точно таки. Унимаха, не, искаме хората да бъдат такива, да не са шумни. Другите па искат да бият барабани, всички да бъдат такива стопани. Не може и Господ иска да бъдем различни. Защото си мислим, че като станаме еднакви, ние ще бъдем едно. Не сме едно. Ние можем да бъдем различни и защото точно така е описано в 12 глава, първото послание към коринтяните, едни им е дадено мъдрост, на други знание, на други целителни дарби, на други са пророци, други апостоли и всички ли са апостоли, всички ли са пророци, всички ли имат и цели. Не са, но всичките заедно представляваме църква. Кога? Когато приемаме проповедника, когато приемаме учителя, който учи, обаче чистото и точно и верно Божие Слово. Когато приемаме пророка, който говори истина. Тук малко се отклонявам, казвам и една истина. Имаше един пророк, Святко Джонгов, във Божия църква. И той ми е казвал на мене. Джонгов ми е казвал. Брат Петре, половината ми откровения са точни, а другата половина са обратни. Ми викам, спирай! Спри! Ама дават ми се някои точни откровения. И понеже му казвам спри, защото ще идеш в огня, той е като лъже пророк. Ти се лъж. Жена ми вика ги записва в една книга, всички пророчества, и тя ми казва, Цвятко, това се изпълни, а това стане обратно. Това се изпълни, другото обратно. И той се ядоса и ми казва, ти ще катастрофираш и ще загинеш, като бранка, по същия начин. Но вместо аз да загина, Святко Джонгов отиде в Либия и оттам го докараха умрял. Не може, ние ще вярваме на пророците, ама ако пророците не са верни, как да вярваме? Не може да приеме такъв човек за пророк. И затова пророците трябва да внимават. Ние ще приемаме пастир или учител, който получава Божието Слово, но който почне да говори неверни работи и изкривява Библията, като тоя мил брат, как се казваше, Христо, който е починал пастира. Американците му казват да отслужи Господ на трапеза с солети и с бисквити.
И той го е направил. Е, ако вие отидете на една господна вечеря и там ви предлагат и то с някакъв сок, даже не е било грозно сок, какъв ще да е, нещо, кока-кола или каквото и да е. И вие участвате. С кого ставате едно? Ставате едно с лъжепророка. Ставате едно с лъжеучител. И за това, за да бъдем едно, всички едно, ще изпълняваме едно и също слово. То не може да бъде променено. Това слово, когато го изпълняваме и когато вярваме в това слово, ние ще бъдем в съвършено единство. Независимо дали сме апостоли, дали сме пророци, дали сме с изцелителни дарби, каквито и ще да сме, и не може да издигаме някой в областите, а други да го казваме, той е, понеже няма тая дарба, той е никой. Нали? Тук има хора, които са чули и някакви пастори за мене са говорили. Петър Велев и той е господин никой. Не съм господин никой, аз съм господин некой. И се казвам Петър Велев. А никой е, когато няма нищо. А има хора между нас, които нямат никакви дарби, обаче ще светят пред Бога, защото те се пазят чисти, пазят се от греха, стават на молитви, ходатайстват за мене, за други, нали, ето една жена, която скоро я срещна, каза брат Петре, всяка вечер аз се моля за теб. Ти не ме познаваш, ама аз те познавам. Аз се моля всяка вечер. Срещам една друга страна пазара. Помниш ли? Помната ли е страна? Как да не те помня? Не бе, аз те питам, помниш ли ме в молитва? Молиш ли съм? О, се е разобрал. Ама аз всеки нощ се моля за теб. Тая, тия жени ще светят пред Бога. Те нямат дарби, ама нямат. Може да не говорят езици, може да нямат, но светят. Защо? Защото служат, обичат. Обичат християните, молят се за християните. Ама какво служение? Сега една страна ми аз искам да имам едно служение, да тръгна и да служа на Господ. Ми почвай, и как? Ми почвай всека нощ да се молиш, отдели един-два часа и се моли. Моли се за хората, които ги познават, Бог ще те подсети. Като почне да се молиш, той ще ти припомня и ти се моли. И ето ти служение. Ама нема нужда от такова служение да те видя, да я... Браво, браво, влизам. Божия църква, брат Павел, Бог да го благослови. Влиза брат Петър Велев, да го акламираме и цялата църква. Чакаме кой влиза, и аз също. Притеснявам, притесних се, викам това, не е редно, какво ще ми ръкопляскате на мен? Абе Божи човече, брат Петър, къде си? Ми тук съм, ама, кой е това? Аз артист ли съм, какъв съм, какво ще ми ръкопляскате? И това ръкопляскане, и това издигане в облаците е вредно, както за мен, така и за тия, които си мислят, че съм нещо повече от тях. Нищо повече от тях не съм. Господ ми дава и ми казва, говори. На друг казва, иди там, направи еди кост. И той отива и го прави. Макар че аз не съм се, аз съм се съпротивлявал, но... Пред Бога ви говоря, не Господи, не искам, нека говори брат Никифор, нека говори брат Георги, еди кой си, не, ти ще говориш. И за това говоря, но не съм по-различен и нещо повече от някой от вас. С нищо не съм повече. Точно толкова маничък съм, колко вас. И можем да бъдем едно. И аз мога да бъда едно с брат Патрико, брат Иво, с Панчо. С сестра Цеска и сестра Бойка да бъдем едно семейство. Да бъдем сродници, както казва апостол Павел. Сродници. Кои са сродници? Бащата, майката, децата. Бащата е Бог Отец, майката е църквата и ние сме децата. И ние сме децата. И можем да бъдем едно. И да се стараеме да живееме с независимо от някои отклонения, да кажем, и мога аз да общувам с 50-те християни, с православни християни, с баптист, методист и така нататък, ако
говорим върху Божието Слово. Но ако Той ми говори за Неговата доктрина и за Неговия устав на Неговата църква, веднага идва разцеплението. Веднага идва разделението. И за това повтарям този пример в село Колешево. На една поляна сме събрали, за цялото село са вярващи. От различни деноминации, но цялото село са вярващи. Това село Колешево е имало най-високия добив в цяла Югославия. Но и то преди Македония беше към Югославия, беше едно. На първо место председател на задругата беше от Конгрешанската църква. Но в това тая задруга работят адвентисти, православни, католици, баптисти, методисти, обаче всички са вярващи и всички си изпълняват задълженията и работят съвестно. И затова е на първо место в Югославия. Обаче на поляната питат. Не, представят ми се първо. Брато, аз съм от Конгрешанска. Брато, аз съм от адвентист. Брато, аз съм православен. Брато, аз съм един. Той. И накрая. Брат, а ти от кой си? И аз казвам, аз не. Аз съм християнин. Па ние сите вика сме християни. Ама до сега никой казали два, че е християни. Ама то се разбира, бе, ние всички сме християни. Казвам ви това пример и много пъти ви го казвам. Когато казвам баптист, ние другите не сме баптисти. Еди какъв си, не сме. Какво правят ти имена, разделят християните един от друг. Християни, всички сме християни. Кой ни обединява и ни събира в едно? Защото, когато ние сме в него и той в нас, тогава сме едно. Почваме да се лъчиме и то откъде идва? От нашата гордост. И защо искаме ние да бъдем по-духовни от другите? Нема нужда, защото бъди си духовен, ама нема нужда да се хвалиш, защото правиме компромиси. И ако отиваш в която и да е деноминация, трябва да се съгласиш с заповедите. Да се съгласиш с нейния устав и с нейните доктрини. Извикаха ме в Конгрешанската църква, пастирите, да говорят с мен и ме питат. Брат Петре, ти говориш ли на чужди езици? Да, много съжаляваме. Много. Много съжалявам. Значи говориш ли, край, ти не си от нашите. Ще отидеш в друга църква, примерно баптистка, и питат. Ти говориш ли? Да. И такава, баптистка ли, конгрешанска. Много съжалявам. След това отиваш в 50-та църква или в Божия църква. Говориш ли езици? Не. Много съжаляваме, трябва да проговориш. Разбирате ли какво става? Доктрините на църквите ни разделят. А доктрината на Бога е една и съща. Тя е Божието Слово. Една и съща. Тя са думите на Исус. Особено в тая молитва почти всички думи са записани в червено. Само има малко такива пояснение в началото, това като изговори Исус, дигна очите си към небето и каза, и почва. Всичко това са Негови думи. Когато ние вераме тия думи и това Слово Божие, ние сме едно. Почваме ли да отричаме нещо от това Слово, от тая 17 глава, ние се разделяме. Ние се разделяме, говорихме си. Не може да почитаме Света Богородица и светиите. Край, разделя се. Тук пише да ги почитаме. Не може да ги прославяме. Тук пише славата, която ми даде, която имах преди създание света, давам я на тях, давам я на апостолите, давам я на Божите, на Неговите служители. Дава им славата и ние не можем да бъдем едно, ако отричаме тая слава.
А защо ми даде тая слава, Господ? Защо му даде тая слава? Защото го обикна преди да е бил създаден светът. И защо дава славата си на тия негови служители, апостоли, святи жени и мъченици и така нататък? Защото Бог ги обикнал и тех преди да са се родили и да са били създадени. Понеже Господ е везде същ, Той е знаел, че ще се яви на земята, ще се роди един Панчо, ще се роди един Ниво, ще се роди един Петър, преди да сме съществували ние. И Той ни е обикнал и ни е предал в ръцете на Исус, а Исус ни предаде в ръцете на Святия Дух. А когато дойде времето, Исус им предаде Божието Слово на апостолите и Святия Дух ни предаде Божието Слово на нас. То дойде при нас. Ето това Слово има хиляди библии, пръснати си цяла България, но някои хора не искат да я четат, не искат да приемат това Слово. И ония, които приемат Неговото Слово, дава им се право да станат Божи чада, да станат деца. Не които станат православни, католици, баптисти и методисти, когато станат методисти, дава им се право, пастира на методистката църква му дава право да се нарича методист. Когато стане нали, баптист, дава му се право да каже, че той е баптист. Когато се кръстиш в православната църква, Светия Синод ти дава право да се наричаш православен. Дава ти се това право. И можеш да се нарича. Обаче, когато приемеш Исус в сърцето си и Святия Дух в тебе, дава ти се право да се наричаш дете, чадо Божие на Бога. И ние сме такива всички, които сме го приели. И затова всички християни, православни, католици и протестанти, се молиме с една и съща молитва. Отче наш. Какво значи отче? Татко. Татко. И сега ние казваме. Католиците не са Божи чеда. Божи чеда са. Те казват татко наш. Протестантите не са Божи чеда. И те казват отче наш, който си на небесата. Всички казват отче наш. Това е. И разберете го това, че не знам дали сте чели Дуайт Муди, един велик проповедник, който разтърси Америка и Англия, и Уелс, и цяла Великобритания. Аз си казах в събота, че аз не съм знаел, но в тази книга за неговия живот научих, че в Великобритания е било пълно с клубове на атеиста. 1882 година. А ние мислили, че клубове на атеиста има само съвестни. Пълно е било с клубове на атеиста. И го питат откъде дойде, кой е успех. И той казва от едно нещо. От това, че обичам всички християни. Католици, православни, протестанти, въобще не ме интересува кой какъв. И проповядам в католическа църква, и православна, и протестантски, и в баптистки, и методистки, и навсекъде. Отивам и проповядам. Ама Исус знае, че Той ги обича, а не само ги лъжи, че ги обича, защото тук евангелските църкви си правят събор един в месец, се събират пастирите с съпругите си, за да се обединят в едно. И питам един от пастирите, обединихте ли си? Като сме заедно, говорим и ще бъдем едно. Като излезем на улицата, абе бегаме, тия не приемат кръщение святия. Абе тия не иска да се кръщават, вика в течаща вода. Тия се кръщават в купел. Ония не знам какво. И сме единни, докато сме заедно. Като излезем вътре, вече как разделяме. Защо се разделяте? Защото приемате църковните доктрини. Който се кръщава в купел, той няма да влезе в небето. Така ли ще стане? Няма ли да влезе в небето? А преди да дойдат протестантите в България, как се кръщава? Ми така се кръщава. А пък и пише там, ще ви поръса и ще ви очистя. Не казва, ще ви потопа
в реката. Обаче ето има, нали, проповедници, държат на тая доктрина, ако искаш да стане в небето, трябва да се кръстиш в течаща вода и да се потопиш догоре. И можеш да се потопиш догоре и да се събудиш в ада. Можеш. Отклоняваш се от гарата, по холма святи дух, се събудиш в ада. Колко пъти да се те топили във вода. И други пак поставят други условия. Нема друго условие. Няма друго условие. Ония, които го приеха, даде им право да се наречат Божи чада. Това е условие. Това е условие. Можем ли да бъдем единни? Може, защото тогава ще бъдем единни, когато бъдем любещи, обичащи християни. Когато обичаме враговете си. Ние вчера бяхме там едно село и го заговорихме по този въпрос. И стана дума за протестант, за мюсюлмани. Може ли да обичаме мюсюлмани? Може ли да ги обичам? Може. Ето аз ви казвам, аз не съм ги обичал, защото са ме насъскали така. Против арабите, против мюсюлманите, колко са зли, колко са лоши. И Господ ме пана така с заповед на един директор ме прети при арабите, при мюсюлманите, да ги видя колко са лоши. И мой живот има толкова примери, когато мюсюлманите са по-добри от християните. И ми се обаждат по телефона, ей, да не говориш да мюсюлмани, че са добри. Ще ти се случи нещо. Нищо няма да ми се случи. Защо? Защото Господ ме пази. И аз ги повтарям тия случаи, повтарям и на вас ми ги казвам, че тия хора са по-добри християни от нас. Защото аз съм видял, нали, отивам в чужбина и съм закъсал там и се обаждам на българите ми. О, сега имам проблем, сега имам една среща, не мога да дойда. Обаче, едно дете идва при мене, отиде викна баща си, он ми носи акумулатори и кабелите, запалихме, аз бъркам да му дам парите. Не, викам християнници, не мюсюлмани. Той изпълнява Божията воля. Идахме в Сърница, аз карам един зил, работилници. Всичко е покрито с снег през зимата. Не мога да вървам ущърса там пътя и на някой завой там зацепих ниви. Отидаха в нивите, не мога да се измъкна. Видяха от Сърница хора, те са мюсюлмани. Българо. Веднага донесоха ми такива дебели талпи. Донесеха. Ложих ги под задните гуми. Давай сега назад, дай малко напред, бутнат малко. Дай сега назад, качи ги аз назад, качи се, изкарах на ще. Благодаря ви, искам да ви плата нещо. Не, няма да ви плаща с нищо. И ние се качваме вече в колата, тръгваме и по едно време един от тех носи един котел. С пресно мляко е така. Парата излиза. Какво правиш, бе? Но вие сте замръзнали, бе, хора. Ма замръзнали сте. По един черпак там да изпиеме, да ни затопли. Нема да го забравя. И като го разказвам, ми се обаждам. Нема да говориш такива работи. Защо да не ги говоря? И аз тия хора, да ги мраза ли тия? Да ги мраза ли, защото са мюсюлмани там в Родопи? И че ги обичам. И ги обичам, защото са ми правили добро. Пътувам в пустината, заврей колата, дигнах капака, идва един мъж, те живеят там на понеколко семейства, те са такива бедуини, така са и в Израел, в планината, питаме тия, какви са тия неколко къщурки, бедуини. Какво има? Ама викам Майя на арабски значи вода, Майя. Вика, момент, отиде нека да носи едно канче. Викам, толкова си въобразява с едно канче. Ами изврела водата, нали трябва да пусна леко полека, да може да смена вода.
Ама вика, мая ми треба. Мая, повече мая. Кой? След малко жена му идва, една бъча на главата, е така върви и носи мая. А той носи канче. Валихме бидона, запалих аз, тръгвам си, бъркам, давам му 10 долара, той не е. Не е. Никой няма да ги забравя тези неща. Защото видах тези човеци, че са човеци като нас. И сега ни настройват странни писания, ние да се настроиме срещу те и да ги мразим, да не ги обичат. Ма как ще им проповядваш ти на тия хора? Седиме в работилницата и аз им казвам, знаете ли, ей хора, че тук, в Египет, е дошъл един човек, който са го продали братята му. И той човек е направил това и това. И изтълкувал там сънищата на фараона и те се смеят. Вика. Е, как да не го знаем? Това е Юсуф, вика. Това е Юсуф. Ама ние знаем, че е Йосиф, ама той е Юсуф. Но тек е Юсуф, ама той също. Ами знаете ли, че там едно фараона заповедал да се избиват всички мъжки деца на евреите? Обаче едно много красиво, майка му го крила известно време, направено в корче, постави го по реката и го намерила царската дъщеря. Знаете ли за него или как да не знаме? Това е Моисей. Муса. И ние като не разбираме и не знаем какво Муса и Ибрахим, тия са езичници, тия са антихристи. Не са антихристи. Не са антихристи. Освен това, като им кажа, че си християни, те те уважават. Че си християни. Ама като им кажа, че си комунисти, антихрист. На комунистите им викат антихристи. В Египет им викат антихристи. Това е истина. Затова ви казвам, бъдете обичащите християни, обичайте човеки. Колкото и грешни са. Каквото и да правят, обичайте ги, пропаднали, пияници, не знам какви, обичайте хората, съчувствайте им, помагайте им, ето сега идва Рождество Христово, на такива хора. А къде отиде твой брат тук? Божидар, тук ли си? Няма. Неговия приятел дойде до нас и вика, четах една книга там, за един случай, как сте нагазили в едни на Рождество Христово един затрупан със снега. Той е да бил затрупан снега и баща ми. Аз съм го описал. Това е баща ми. И ние пиян, залян на Рождество Христово. Закрепихме го, заведахме го дома, отворени прозорци, и обгани, чершав и всичко по земята. Сложихме го, напарихме печката и сега сина му е в църква. Един брат от Красна Поляна, отидохме да го видим и каза, братя, искам да ви кажа нещо. Цял месец се моля с тая молитва. Господи, моля ти се, употреби ме за добро на човеците и за Твоя слава. Сутрин тая му, вечер тая му. Употреби ме за добро на човеците и за Твоя слава. И вика преди 2-3 дена, запазил съм печката, бум-бум-бум, легам си на, качвам се на леглото, седнал съм така и се моля си. Господи, употреби ме за добро на човеците и за Твоя слава. И чувам ясен, властен глас. Синко, как да те употреба на кревата до печки? Как да те употреба на кревата до печката? Облек се, станах, тръгнах по улица. Господи,
потървим. Ето. А то тъмно вечерта. Обаче ще се върна на мен. И гледам един пияница пиян. Държи един стоп, се панал да не падне от стола. Измръзнал. Викам, бе, човече, какво правиш тук? Ами вика, не знам къде съм. Хайде, на рама, тука, полека, полека, дома. Краката му замръзнали. Служих му топло, а загрял го. Преспа. Събуди се. Сутринта тръгнах с него. Заведе ми дома отек. И този човек сега е в църква. Това човек сега е в църква. Това е пияница, повярва, разбра и каза, бе, какъв човек си ти, бе? Аз съм християнин. Какъв човек си? Аз съм християнин. И сега, масово по амвоните се говори, никакви дела. Няма да се спасите с дела, само вяра. Няма нужда от никакви дела. И няма, ама има. Няма, ама има. Защо? Защото ще дойдат и ще кажат, Господи, Твоето име безове изгонвахме, извършихме чудеса и церахме болни, проповядвахме, пророкувахме. Махайте се от мен, вие, които вършите беззаконие. Ама Господи, защо? Защото бех гладен и не ме нахрани. Бех жаден и не ме напои. Бех болен и не ме посетих. Не го направих. Е, трябват ли дела? Трябват ли дела? Защото се говори от амоните, няма нужда от дела. Що вярваш, нямаш проблем. Нямаш проблем. А другите? Елате при мен, благословените от Отца. Влезте в радостта на Господаря. Заповядайте, елате. Ма Господи, защо? Ма защото гладен бех и ме нахрани. Ама кога са ме те нахрани? Когато нахраните един гладен сиромах, мене нахрани. Гладен бех на поекта. Бос бех, облекта. Един брат. Реши ли той да почне да прави добро? Има ли скъсани обувки? Срещнал там един с по-скъсани от него и вика, на тези обувки да се обувиш, айде да направя се му добро. Вика, почна да правя дела. Вечерта вика се мола и както се моли, гледа пред мене две обувки, вика, обув, човек обув. Погледнах нагоре Исус. Обул съм Исус със скъсани обувки. Какво ви казваш? Какво ви казваш? Една сестра разказваше на времето на Бачо Кирил. Сънувала, че отива в небето. И ангела й казва, ще влезеш в небето, защото си направил едно добро. Какво добро съм направил? Ами, нахранила се едно семейство. Една тенджера манджа си им занесла и си ги нахранила. Ама аз не помня, не съм кога съм нахранил. Точно защото не го помниш, затова е тук в небето. И после се събудих и викаш. Мислех, мислех и спомних. Една тенджера по-поварих и знам, че едно семейство гладува, занесех им тенджерата, нахраних. Всичко се знае, всичко! Каквото направите, няма да отиде Господ, няма да не го забележи. Но трябва да го правим така, че да го забравя. И затова ви призовавам, правете добро на всички християни и на нехристияни, но преди всичко на християните, казва апостол Павел. Не го питай православен ли си, баптист ли си, методист ли си, има ли нужда, помогни му. Има ли нужда, помогни му. И ето сега има една нужда на една жена, Валентина, която е от ново поколение, вела и така нататък, но сега е закъсал. Или на търсиме. Двама мъже или жени, две жени, да й помогнат на тая женица да си поочисти къщата за Рождество Христово. Тя е напълнила къща с боклуци. Може би има 50 шишета от такива 10 литрови вода. За кое е това? Не разбирам за кое са тия боклуци. И се задушава вътре.
лека по лека, едно по едно може да помогне ми на тази жена. Моля ви се, моля ви, заради нея. Тя не е от нашата църква. Ама тя е от нашето семейство християнско. Нали? Може ли да й помогне? Те пострадаха ти едно поколение. Моля? Пострадаха там... Ама много е до това поколение идва тук да се молим и обладали. Какви ли не? И тя, верно, пострадала е. Тя се е заплела с това фалшиво учение за финансовия просперитет. Да. И е натрупала едни книги, един куп книги за финансовия просперитет. Там върват на ново поколение. И то отидахме ние, давани с тя да ги свърлим и след това се обажда на Динчо. 3 години за това. Сега ще предам Маколин, защо ви замахте книги. А той я пита пред мен, вика, да не се обаждаш, после да пищиш, защо ти. Не бе, няма проблем, бе. Взимайте ги. Взимайте ги. Взимахме ги по... Аз ще се обада на полицията, що ми взимахте книги. Но въпреки това, какво да правим? Трябва да ви помогнем. Трябва да ви помогнем. Разберете го. Не само да помогнем с пари, но човещината. Важно е на този човек да го подстриш, да му кажеш две думи. Да го насърчиш. А имате преди, че когато отидете при такъв човек, вие се насърчавате. Аз съм и казал това пример повтарно. Най-много съм бил посетен с сила отгоре при една жена, която нито вижда, нито чува, нито говори. Нито вижда, нито чува, нито говори. Седи на един стол и ние се молиме с количество. Благослови я, помилуй я, смили си за нея и цели я. И е така от очите течат река от сълзи. И тя само плаче, не може да говори, нищо не може. И от този момент такова радост ме изпълна, такова посещение, върва и си пея и такава превозни средства и си мисля. Сигурно Бог има нещо, големо нещо да направи с мене, да ме подготвя за този случай, нали? И да толкова ме изпълва с радост, нали, да съм радостен за някакъв случай, има да се случи нещо. И се моля, Господи, откъде извира тая радост? Защо ме изпращаш? Защо ми пращаш толкова голяма радост? Защо тогава ням глух и сляп и ти ме посети. Затова. И ако искате да бъдете изпълнени с радост, посетете такива човеки. Посетете някой ням, някой дух, някой болен, някой кут, някой немощен. И ще видите, че бъдете изпълнени с радост. Ще видите. Не се гоносете от такива хора. До свърши службата, ако някой помислете си иска да помогнем на тая жена, да отидем през седмицата, да почистиме къщата и каквото можем да й помогнем, независимо от тя, че може да си мрънка там, да не ни приема, да приема само ново поколение, като има нужда. Редното е, редното е, тя ми се обажда по телефона, вече не ми се обажда, но 5-6 дена. Господин пастер Петър Велев. Викам, нито съм пастер, нито съм господин. Аз съм твой брат. Господин Петър Велев, моля те. Така е научено. Добре, обноските и са добри. Да отидеме да й помогнем на тая душичка. И ще видите, че Господ ще ни благослави. За съжаление, нали, аз още предложих на Болина Ливада, никой не се обади. Всички сме много ангажирани и тогава Господ ще ни каже, абе, бех парализиран, там беше ми изчупено стъклото, никой не дойде да ми оправи стъклото, нито прозорците да ми оправи, не дойде да ми помогне, да ми донесе вода или храна. Господи, когато видехме, ми Валентина лежеш, там вие не й помогне. Понеже на нея не помогнате, на мене не сте помогнали. Така че огледайте се около себе си. Дали няма някой
Но вашия вход или някой ваш близък или роднина, потърсете го, потърсете. Когато помислите нещо, ето тази седмица си помисли за една моя племенница, че трябва да й говоря, че тя залита там по някакви такива лечители, че трябва да направим едно отричане по мирния долу, че трябва да се моля за нея, че трябва. И тя пристига, но между другото, ми се доядоха банани, макар че не искам банани, защото се опитвам да сваля килограмите по бананите, като че се пълнявам. А изгледах един филм, който на един американски филм показаха един пълничен човек, отиде при доктора, какво да ям, вика, само банани, нищо друго. И след това го дава там, на масата един голем такъв, отрезан банани, а до него един куп обел. Абе само банани, я ми още по-дебел стане. И затова мисля, че... Но дояда ми за банани, тя пристиги ми носи банани. Пошла да ми говори за това, за лечение, вика Мишко, дай сега да направя един мирен дом, да се помолим за тебе, да те помолим. Добре, добре, батко, добре. Като го пожелаеш да го направиш, и то става. Помисли го, че трябва това да се направи с това, тая е моя племя. И тя дойде, помолихме се, помазахме и тя ще си е. И тя ще си е. Ама трябва да искаме да го направи. Да ги каниме, защото брат Динчо го осъждат някой или вие го осъждат, че той настоява много. Ами аз ако не бех настоял сега на тая моя племеница, ако бехте, ами ако тя е, тя го не иска, аз само си каза, искаш ли се помоля, ами не знам. Слушай, дай сега да се помоля, това е важно, да се помолим за тебе, Господа ти прости грешовете и ще ти изцери от всички болести. И ще те помажа, ако искаш, помажи ми. Ама трябва да настояваме. Да настояваме, те, хората им е неудобно. Не има удобно. А и Лукавия умишлено ги държи, да не има удобно. Отиваме с брат Величко Велев в Стърга. На евангелизация. Благодариме там на един ресторант, някакъв далека. Напълниха селото, молихме се, говорихме, проповядвахме и аз ги питам. Има ли желаящи, които да излезнат напред, да се молим за техното изцеление? Излиза един мъж и една жена. И те ме познават там, некои, съседно село е. И те са, некои са били от Камарската си, от жени, от Търги. И се обажат. Абе, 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 Пепи ще ме лекува мене, нали там ми викат Пепи. Пепи ще ме лекува. Обаче жената се ровели. Ей, всички сте болни. Той един сте болни, но не искате да излезете. Перците се, горделиви сте, абе излезте да се помоля хората за вас. Мълчание. Помолихме се за тази жена, помолихме се и за мъжа. И идва този брат Величко Велев. В Стъргел и жената и мъжа са здрави, оздравяха. Господи, Господи. Защо не иска да излезете? Гордост. Гордост, има гордост. И за съжаление той, който каза, Пепи ще ме лекува, през лятото се удари. Същото лято, когато ние правихме тази евангелица, удари се ви удари. Нисам го гледал, нисам го, но който вас приеме, мене приема. Който вас не приема, мене не приема. Мене не приема. Добре, ако имате въпроси по въпроса за свещеническата молитва на Господ Исус Христос за Неговите последователи, не съм казал всичко, има един по един стиховете, не съм ги разглеждал, казвам и това, което е най-важно, че Той се моли за всеки един от нас, че Той ходатайства пред Бог Отец за всеки един от нас, когато имаме отклоним се или паднем.
и той се моли за всички вярващи, за всички християни. Исус не се моли само за православните, само за католиците, само за пересяти. Исус стои пред Бога и ходатайства за всички вярващи. За всички, уния, които ще повярват на Неговото Слово. Така, питайте, ако има, брат Христо, не се притеснявай. Ние те навикваме, че питаш, ама това е добре. Може ли аз? Да, ще ви избере. Докато загрея, брат Христо. Добре, ще на 15 стих ми направи впечатление, че в превода при тебе не се моля да ги вземеш от света, а да ги опазиш от дявола. Така ли? От лукави. Друг превод е, не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от лукавия. Тук е така. Тук е от злото. От злото. Ама това е Светия Сирот. Да. Еми добре, от злото. Ами злото на кого е? На ангелите ли, злото ли на дяволите? Всяко зло от дяволите. И от хората? Ема хората, които го правят. В предния стих, защото те не са от света, както аз не съм от него, и веднага в следващия, в 16-ти, те не са от света, както аз не съм от него. И 14-ти, и 16-ти стих, както аз не съм от него, това е почти същия текст се повтаря. Аз им проповядвам Твоето Слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. И 16. Те не са от света, както и аз не съм от света. Да. От него, а от света. И там повтарвам. Едно и също. Да, едно и също. Да. Единия път не съм от него и не са от света. И няма нищо това, че се повтарят два пъти в молитвата. Това означава, че едно и също нещо ние може да го кажем пет пъти на Бога. Може би иска да ни го покаже по-ясно. Да се замислим над него. Да се замисли по-сериозно, не знам. Повторение. Аз не съм от света, както и те не са от него. Както и те не са от света. Те не са от света. Ние не сме от света. Тоест не трябва да бъдем от света. А не трябва да бъдем. Не трябва да бъдем, а да бъдем. Да не бъдем това, което е в света. Какво е в света? Похотта на очите. Похотта на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота. Какво е това на очите? Отиваме християни на конференция в Париж. Три автобуса. Пълни с християни, брати и сестри. И там хората направили има големи халета и на тех пише България, Полша, Италия, за всяка държава по отделност имаше по един. И ще обща молитва за цяла Европа, за християни. Полското хале е пълно до вратата. Италианското пълно до вратата. Чешкото пълно до вратата. Българското трима души. Свещеника, аз и сестра ми ли беше, не знам, това беше още един. И викам, къде са хората, бе? Поморизините. Е, какво ще правят поморизините? Те нямат пари. Какво ще правят поморизините? Да видят какво има, вика, тук има големи магазини, молове, тук да видят какво има там в поморизините. Ама вие по магазините сме тръгнали на конференция. Е, какво видяха по магазините? Нищо. И какво направиха тия мои мили брати и сестри, евангелски, православни, не знам какви. Очите, похотта на очите ги плени там в Париж. Какво? Къде отидоха? И свещеника казва, брат Петре, ще можахме да превземем Франция, вика с революция, вика с комунизъм, ама сега ще я превземем, казва с
църквата, с вярата. Викам, ние българите черви. Ево, ние викам поляците черви. И аз отидах при поляците. Нали? Не знам полски език. Те си се молят, нали? Оленичих там заедно с тях, пошах да се молят. Помазание, сила, присъствие. Това е разлика. В света ли сме? Тия дето търчим по морите. В света сме? Да. В света. Ще славя то на живота. Аз съм еди кой си. Аз съм еди кой си. Това дето ви казвам. Нищо против не имам, брат Павел. Близо пета време. Да му акламирам. Къде си ме Божи човече? И което слава. За кого ми е тази слава? За кого ми трябва това? Не ми трябва. Обаче на някой ми трябва. Да. Ти знаеш ли, еди кой си евангелизатор какъв, колко е велик. И Бог прави всички тия велики евангелизатори да допускат грешки. Да допускат грешки, за да видят, че не се богове. Ние ще ги обичаме всички тия евангелизатори, защото разнасят Божието слово. Но когато почва да изопачават писанията, не можем ли да им ръкопляскаме? Ако им ръкопляскаме, ставаме съучастници. В изопачаването на писанието. Ставаме съучастници. Но как да познаем? Сравняваме. Имаме еталон. И еталона се казва Христовото Евангелие. Ако се провада нещо против това Христово Евангелие, бягай. Бягай оттам. Ако се изопачава Евангелието, ако се съкръщават от това Евангелие стихове или ние не знаем какво Исус Христос искал да каже. Веднъж брат Куличев ме цитира с тази. Брат Петре, ние не знаем какво искал Исус да каже с това тия думи. Ти какво мислиш по въпроса? Викам, аз мисля, че Исус е казал точно това, което е трябвало да каже. Ама как бе? Не може. Как да не може? Това, което Исус е казал, точно това е. Ама не може да го приемете. Защо? Ами защото не ни изнася. Защото ние искаме Неговото слово да се нагласи на нашите разбиране. Да се нагласи според нашите желания и на разбиране. И така, също света е, какво има в света? Удоволствие. Тичаме след удоволствие. Тичаме по панелите, тичаме по... Нали, не че аз съм по-различен от вас. Тичаме по филми, по театри, по опери. Нали, и там има в театъра нещо, което може да е за поука. В филма може да е нещо за поука. Но аз си спомням, бех младеж и ми водиха от ученик в младежкия театър на Дундуково беше. Той си е там. Моля? Той си е още там. Още ли си е там, да не се е поместил. И какво става? Не знам какво сме гледали, изобщо всичко съм забрал. Но след театъра, след представлението имаше разглеждане. И публиката казва, това много ни харесва, това ни харесва, това ни харесва. Какво има харесало, не съм запомнил. Обаче стана един офицер. Абе, какво да ни харесва, вика бе, какво да харесва тия деца и тия младежи? До един на сцената, вика, пушехте цигари. До един. Палите цигарите, папкате и децата ви гледат и те ще се научат как да пушат. Запомнял съм го, ученик съм. И те, ама чакайте, ама какво да ви чакаме, това е младежки театър, бе. Какво да ви чакам? До един палите цигари и жени, мъже и децата ми гледат. Какво да ви гледам? Бог да го помилва, той е офицер, той си мърно не е между живи, защото аз бях ученик, сега може да съм минали толкова години. Това има в театъра. И сега, мили брат и сестри, брат Петри, ще ти се обада по-късно, защото вика, извинявай, защото вика, има какво бе като ти. Big Brother ли е? Big Brother ли е?
И какво виждаш там месето? По-голяма пошло се това. Ами виждам, вика, колко са загубени, вика, известните личности в България. Ама за какво ти трябва това? Защо ти трябва да го гледаш? Аз и после викам, там нещо от... Пусни си нещо от... Некое предаване, некой филм. Има толкова християнски филми. И сега също сестра ми каза, аз не съм знаел, вика, почнах да пускам там, нали, още Лазар ни е снимал там. Това е истината, не знам какво, но вика, много интересни работи. Ами интересни са, защо? Защото другото е света, другото е това е. Почни. Лъжа и измама. Ние се молим и тия артисти, дай Боже, нали, вие знаете, че между нас идва един режисьор, не знам дали знае. Той е преподавател в НАПТИС. Но е много смирен. Тя да там е този, си мирал, вижте, що от това. И сега го нема тук. Къде има на Болина Лива да идва? И ако говорим така за артистите, той ще казва, леле, тук къде е тия, какво ни правят. Но той е много скромен човек. Така че и за артистите, и за режисьорите има спасение, но трябва и за политиците има спасение. Но трябва да приемат това слово. Това слово. Трябва да го приемат. Приемат ли го? Каквито и да са? Българи, турци, китайци, политици, приемат ли словото му? Получават правото да се наричат Божии деца. Грешници, блудници, крадци, разбойници приемат ли, имат правото да се наричат Божии деца. Ама те са много грешни. Добре, грешни. Но като станат Божии деца, ще започне... Престават да са грешни. Да, вече да не са вече грешни. Подете кампания да се спре пушенето вече по филмите и по представленията и по другите. Ами, Панчо, с кампания едва ли ще стане. С тия кампания едва ли ще стане. Става, когато пожарча дойде при Господ и казва, искам да се откажа от цигарите, но не мога. Фиданка Степанова от Кюстендил дойде и каза, искам да се откажа от алкохола. Искам да се откажа от сега. Не мога. Помолихме се на обикновена молитвичка. На другия ден казва, нито ми се пуши, нито ми се пие. И там колежките, ама какво прави? Но ти живееш само от коняк. Сега какво прави? Нито ми се пуши, нито ми се пие. 82-а или 3-та година работех в Пирогов. И случайно разбрах, че артиста Васил Михайлов е в болница, там в урологията ли къде беше. И отидах да си поговорим с него. И какво стана въпрос в Капитан Петко Войвода? Той там пуши. А той самия не е пушач. Режисьорите ги карат да пушат някои, които са дори не е пушач. И защо? И не знам. Това е сценария. Но сценария? Сценария е... А той не беше пушач. Имаше един биков артист там от Народния театър. Не знам дали го знаете. Той напечати книгата По пътя към Исус. И се занимаваше с такава работа. И му дават една роля, в която играе някакъв просек. Нали? Играе някакъв просек. Тук проси, там проси, при това тия природа, това гори, това не го гори. И накрая среща един милионер. И му иска нещо да му даде си купи хлеб. И он да му казва, ще ти дам, не знам каква сума, 1000 лева. Но искам от тебе да кажеш, че няма Бог. И му дава тая роля, той е включител и няма да играе. Ама не бе, ти артиста го казва, он е просека на сети. Няма да играе тая роля. Аз няма да кажа, че няма Бог, когато има Бог.
Абе, Пиков, ние, ти си артист, бе. Това, дето го говориш, не го, не си ти, бе. Това е оне. Моля ви се. Моля ви се. И те го... Слава Богу. Ама уволниха го от Народния театър. Дойдоха промените и после го върнаха и му дадоха една роля, някаква там на Достоевски, някаква главна роля за нещо на Достоевски, беше не знам какво беше. Та ме кани да хода, аз не отидах, ама тревеше. Разбирате ли? Ами поне си артист, трябва да пуши цигара. Няма нужда да пуши, не може да бъдеш артист. Защото тогава е било модерно. Както и когато снимаха филмите с комините, нарочно слагаха много пушек да се види, че уж много работи, а то това беше абсолютно вредно. Какво каза Исуско въпроса? Добре. Друг някой има ли да ослаби Бога? Аз като го питам вас лично. Другите пътя към Исус, случайно да имате в повече пътя към Исус, книгата. Понеже ли е някой вече? Коя книга? По пътя на Исус. Имам, имам дома. От дома на свобода ли мога да си я закупя? Няма да купиш, те вече се раздават без пари. Е, няма без пари, ако идвате да отмогаш за колко книги? Колко книги мислиш? Две искам. Две? Еми в събота, да сме живи и здрави. Аз мисля, че съм занесъл и на Галя там. Не, няма и на масата, ако има някакъв. Да, свършили се. Добре, добре. Сега Марко ще отиде. Тя иска един пакет за блудите, за себе ще донесеме пътя към Исуса. Нещо иска. Аз искам. Тук Исус говори нещо. Какво? Тук Исус цялата глава само говори за много неща. Да. И аз гледам, понеже. Болката, където ми е болката, там ми е медва. Той пише тук, за да неща се моли да ни опази. Обаче първото опазване е, да е духовно, да бъдем едно. Това е в 11 стих. Отче Свети, опази ги в името си тези, които си ми дал, да бъдат едно. Обаче второто опазване, брат Тодор каза там, пише на едно злото, пише лукавия. Да ги пазиш от лукавия. Тук е пише лукавия, в неговото пише от зло. И това е последната, това е, което го издава тук едно издание, само Евангелчето на Йоанна, аз няколко години подред, те му пишат някакви тук, това е редакция, и аз се чуда какво редактира. Шесто ревизирано издание, обаче това синодалното ли? Не. Това е библейска ли? А синодалното е злото, така ли? Него е там, да, зло. Еми тук не пише библейска, беше да ги пазят от лукавия. Значи тук двойно ли пази, от лукавия духовно и да ни влияе върху телата и върху това материалното да какво, света. От какво зло, всека вид зло. Така. Физическо и духовно. Аз много пъти ще се кане да, аз съм питал, ама ти, брат Димитър, сте ми обяснявали, обаче той е минало тук, вълно тук и злело. Как се освещаваме? И ето тук и намирам отвор, дали е такъв. Сестро, знам, че знаеш ме. Молите сега с брат Петър говоря, ако обичаш. Освети ги, че с истината. Твоето слово е истина. Значи Бог се моли на Бог. Исус, човек, се моли на Бог. Бог Отец да ни освети чрез истината, чрез словото. Как става, не знам, брат Петър, ако ти можеш да обясниш нещо по въпроса. Прощай се. Вие сте чисти чрез словото, което ви говорих. Ако сте го приели, ако сте го отпърнали... Ама за чисти, ама тук пише за освещаване, не за чистота. Ами освещаването става чрез жертвата. Нали, и Количев ти обяснява там, че в Стария Завет се принася кръв на чисто животно, свещеника поръсва народа с тази кръв и с тази кръв се освещаваме и ни се прощават греховете, защото всяка душа, която греши, трябва да умре и вместо душата умрело животното и затова Божието правосъдие е удовлетворено, а в Новия Завет за всяка душа, която е грешила, се пролива Христовата кръв и чрез тая кръв Отец освещава всички останали, чрез кръвта на Исус. Той плаща заради моите грехове и затова казва
каза той Количев, няма аналог в Вселената, който да се сравнява Христовата кръв. Тя е достатъчна за греховете на целия свят. Бог е удовлетворен чрез умирането на Исус Христос, за да не умра аз. И тогава чрез тая кръв аз се освещавам. Чрез кръвта му, а не че ние понекога ще постиме или ще правиме нещо, или дела, или че се осветим. Не може да се осветим. Ние се освещаваме именно чрез кръвта на Исус. Но, когато отиваме да бъдем освещени, е писано в Стария Завет, че трябва да се изкъпеш, да бъдеш чист, мъжа да е чист, жената да не е в, как се казва там, да не е неразположена. Защото тая кръв ще ги изгори. И да бъдем във вярата, да бъдем да различаваме Господната чаша. Как да я различаваме? Да я различаваме от Евангелието и да правим разлика между Господната чаша и бесовската чаша. И затова някой са, казва между вас, болни, а и мнозина са починали. Защото те не различават Христовата от бесовската чаша. И бесовската чаша е окултизъм. Но искам да ви кажа, че е и комунизъм. А никой не го различава. Маса хора не го различава. И счита, че могат да пият от Господната чаша и да проповядват комунизъм. И комунизъм е бесовска чаша. Избити са толкова много народ, около 200 милиона са избити. Има по Африка надолу, е било райски градини. Да. Не говоря само за комунистите от България, Русия и този комунистическия блок. Имало е холандци, които аз, кой ми казал, Димчо, 20 милиона холандците са избили в Африка. Белгийците, 30 милиона. Ами в Индия, ами навсекъде по целия свят. Е, тия убийци правят ни разлика между Христовата чаша и пият от Христовата чаша и отиват и избиват хора. Ами трябва да си направят сметка. Също, когато почитаме, ние уважаваме и гласуваме, може Иван Костов да е къвще да е, нали, нито го му ръкопляскам, нито го отвърлям, но аз сънувах сън, когато беше избора на тоя, Жан Виденов. Кажи на християни, той застана в църква, кажи, християни, който сега гласува за комунистите, да се сърди после на себе си. Няма изцеление. И има хора, които са гласували за Жан Виденов и се молиме, и викаме, и постиме, няма изцеление, защото Бог го е казал. Бог е казал, той е чул, ако не е знаел, не има грех. Затова ние се молиме да ни освети и след това отиваме в калта. Е, няма как да стане. Освещаваме се, когато се покаяме, когато си кажеме грешни сме. Грешни сме. И тогава Бог вече действа и работи. За ония, които не знаят, че са били на врачка или на баячка, Господ е милостив, макар че ще имат нападение. Но трябва да се научат. Нема цял живот, се учиме. И сега да се молиме за брат Костов, вади ми се. Абе, не съм много сигурен, ама тъщата ходи по врачки, ходи. Еми тя ходи с претенции, новородена, кръстена святия, говори езици и ходи по врачките. Еми, това какво е? Пиеш от едната чаша, пиеш и от другата. И сега дъщеря не е добре, тя не е добре, Коста не е добре, но нема да бъдете добре. Моли се за нас. Добре, ще се моля. Ето, предлагам го. Молете се за Коста и жена. Дойдеха там на Боли на град. Дето работи в Германия. Германия. И на мен ми се спре молитвата за жена. Викам, жена ти върши нещо. Те с майка си не знам какво. Викам, не мога да знам дали е така. Но ако ходят по гледачки сега, новородени, научили, 20 години са в църквата и отива гледачката да им каже, пият от бесовската част. Пият от бесовската чаша. Добре, това е кръвта на Исус ни освещава. Жертвата на Исус ни освещава. Кой? Бог Отец взима тази жертва и чрез нея ни освещава. Само друг път ще го предложим, само до... Спокойно. Да го обедина така.
Спасението чрез кръвта. Очистеното чрез кръвта. Господната трябва трапеза чрез кръвта. И освещеното чрез кръвта. Това са духовни неща, свързани, но да не продължавам, защото сестрата има други. Ама не може да има спасение, ако не си осветен. Не може да има спасение, ако не си осветен и не са ти простени греховете. Не може да има спасение. Значи прошката и освещението вървят заедно. Ама то всичко е заедно. То не може да се отдели. Нали? Относно молитвата, дето каза, той да? Може да каже. Освети ни. Как така, разбира се, има много тайни Божии, които не сме в състояние до край да ги изречем с думи и да ги обясним, но на много места Господ Исус Христос говори като човек и ние трябва непрекъснато да си мислим, той е Божий син, но като човек е първосвещеник. Не като сина, който се роди преди вековете и който нямаше плът и нямаше тяло. А като човек, той е първосвещеник. И като такъв се моли на Бога. Някой ще каже, ама как така той се моли на себе си, защото казва, аз и отец сме едно. Значи като син Божий, той е едно. Звяра се приема. Това се приема с вяра. Така те, не може само с интелект или с човешка логика, с човешко разбиране на света и взаимоотношенията, но разбира се има тайна, която не можем до края да вникнем и да я разберем Божия, но точно трябва всичко, което четем в Евангелието, го виждаме. Не е случайно, навсякъде самия Исус Христос казва, Сина човешки, човешкия син, многократно го прави. Защо? Защото тази жертва, която я направи заедно с нас, да се даде такава жертва, не само от него персонално, а въздигането вече като сливане едно Божия син с човешкия син, той го направи и тогава вече човечеството има представител на трона. Представете ли си какво чудо е това? Представител там, на трон, при Бог. Там пред трона седи лукаве непрекъсно иска да се стои. Нека стои. Нека стои. Ние имаме човек там. И като викам по него, знам, че ще ме опази. Това е фактическата страна. И те осветени чрез истина. Амин. Така, допълнение, че не може да говорим лъжа и да искаме да бъдем осветени. Трябва да се научим да говорим истина. Има хора, които познавам, те някои си преминаха, са болезнено чувствителни към всяка неистина. Веднага реагират. Вика, това не е истина. Веднага реагират. А ние слушаме и истини, и лъжи, и пълни мъкловите. И после, оле, леко остана. Остана. Бе, нищо не се. Кукате. Така, сега ние ще се молим, закъсняхме вече, но въпреки всичко. Това е, което брат Димитър каза, брат Коста се обади, нали списъка не го носа, некои се сърта, бе, пиши ме в този списък. Но този списък е 1000 души и трябва да го отчетеме цяло нощ. За разрешаване на всички проблеми в 7 области на живота му, Господ е всемогъщ и много милостив. Амин за брат Христо Христово. Казвам, искаме големи работи. Аз искам голема работа. За него, знаеш какво? Тесте карти. Какво? Тесте карти. Тесте карти. Играеш карти. Раздвижен. Ели играеш карта, или гадаеш на карта? Трябва некъде да видя, ако някъде карта се остане вкъщи, ама мисля, че съм изхвърлил всичко. Имаш ли карти долу? Мисля, че нямам, обаче... Ама мислиш. Защото какво съм намерил, всичко съм изхвърлил. Добре. Кажи им брат Пасил. Преди малко си в бадитори казахме, че сме на църква. Каза да поздравя църквата. Не е казал да се молим за него, но да се молим за всички, където идва страната работа. Да се молим за всички, които работят извън България. За
Антоне! И сега се обади, каза да поздравя църквата. И не я кажа да се помня. Добре, поздравяваш ли се, молим за всички, които работят на Дух. За Мария имам предено едно око и за то дори имам проблеми с гениталите. Мария, окото. Добре. Лиана, лявото коляно да зарасне. Лявото коляно. Не бойте се, често, не е страшно. Кажи. Аз страдам от световъртеж. Какво? Страдам от световъртеж. Световъртеж. 2-3 дена ме пропуска, след това една седмица. А взимаш ли някакво лекарство за? Ами не взимам. Взимам. А кръвното? Кръвното добре. Е добро. Добро. Ами да не видя нещо на товарване. Смартфона. Телефона, GSM. Много ли говорите по телефон? Не. Не. Добре, се моля. Айде. Амин. Господи, слава да бъде името Ти. Вярваме, че Ти си тук. Посред нас. Молиме Ти сега да ни помилваш. Ето Ти казва, че няма да бъдеме чути в много приказки и много думи, но ще бъдеме чути, когато вярваме това, което искаме от Теб, че ще го получим. Ние Те молиме сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни помилваш. Господи, това, което прочетахме, да дойде върху нас, да се осветиш между нас и нас да ни очистиш и да ни осветиш чрез Твоята кръв и Твоето Слово. Нека Твоето Слово да заляга дълбоко в сърцата ни и в главите ни и да не мислиме високо за себе си, но да мислиме за това, което Ти говориш. Господи, ние вярваме, че имаме ходата и при Отца на небето и аз вярвам, че Ти ходатайстваш за мен, ходатайстваш за брат Христо, ходатайстваш за Коста, ходатайстваш и за другите, които ни казаха, да се молим за тях, ние те молим за тази жена, която има световъртеж, тя е Твоя чадо, Твоя дъщеря и ние те молим, Господи, ако това е духовно, да го смъмреш, той е нечестивиш и да се махне от главата и да се махне от мястото, където Ти си наредил да се пази равновесието на човека. Молиме Те, Господи, да помилваш и да простиш греховете на нашите брати и сестри, пръснати по целия свят. На Антуанет, на Красимир, на Йордан и на другите, които са по целия свят. Пази ги на Саша, на Никола, на други, които са на Антон, Антон, точно така, на Антон. Моля Те да изцелиш Антонио в Италия. Амин. Изцели крака му, премахни раната. Молиме Те за Елия, за Емилия, за другите сестри, които имат проблеми с титовидната жлеза, за радостинка. Нормализирай функциите на титовидните жлези и чери ги и помилвай ги. Господи, смени се за психично болните, за душевно болните. Кристина на Розалия, Кристина и Емилия. Молиме Те, Господи, смени се за тия измъчени души, за Лилия, за Лили от това село, където бехме също от болна от шизофрения. Милост, Господи, сега Те молиме, мини от глава на глава и с Твоят огнен дух да минеш от главите ни до петите ни и да изгориш всичко, което не Ти е угодно. Амин. Очисти ни. Амин. Освети ни. Амин. Изцери ни. Амин. Помилвай ни, Господи. Ти знаеш, Господи, че има
няколко братя, сестри, които искат да се задумят и ние те молиме да ги срещнеш на най-точния, подходящия човек. Амин. Не по-човешки, а според Твоята воля. Амин. Да бъде. Моля Ти също и за тия, които ги употребяваш с видение, брат Панчо, брат Христо и другия, които има между нас. Говори, Душе Святи, и защото Твоите люди слушат. Ние те молиме за нашите поплът роднини. Всеки от нас има роднини, които представя пред Тебе, за да бъдат привлечени към Тебе. Там, където са по целия свят, привлечи ги към себе си, Господи, и прибави ги към спасяващите се. Амин. Молиме Те за тази сестра, за която брат Патриков моли, да се молиме Ти да я докоснеш, да я благословиш и да я изцелиш съвършено. И Него самия го изцели и помилвай, и мен ме изцели от всяка болест, от това кръвно, което ту нагоре, ту надолу. Моля Те, Господи, макар и вече да съм на възраст, но Ти си мощен и силен да нормализираш кръвното ми. Благослови дума на брат Димчо, молиме Те особено за баща му, да го посетиш свише отгоре. Душе Святи, намери го сега и посети го отгоре, да не направи погрешна стъпка в живота. Помилвай, Господи, брат Василий, целият му дом, благослови и сестра Цветанка, молиме Те за Иво, положи в сърцето му желание да дойде, да се молиме за неговото освобождение. Милост, Господи, за Симеон, спаси това сираче, помилвай го, смирявай го, води го в пътя на истината, Господи. Сине Давидов, милост за Панчо, милост за Теменушка, милост за брат Иво, смили се за всеки един от нас. Милост за Веско, милост, Господи, за баща му, милост, Господи, за нашите брати и сестри, които не са между нас. Особено Те молиме за Кристина на Стара Розалия. Господи, ето тя изплака вчера, в 4 часа сутринта се е развикала и събудила целия блок там. Той демон му затвори устата, да не използва устата и езика на Кристина. Запрети му, Господи, смъмри го този демон, откри, ако е волята Ти, причината, ако има грях или магиосничество или друга сатанинска сила, да бъде смъмрен, свързан и свърлен от този дом. Мили се, покажи милост към този дом, Господи. Молиме Те за всички домове на християни. Бронирай ги, пази ги. Амин. От всякакво зло, пази ни от лукавия, както четехме тук. И ние вярваме, че ни пазиш и Ти благодарим. Пази моите брати и сестри, които пътуват по шосетата, по пътищата, пази ги от катастрофи. Пази ги от пияни и дрогирани шофьори. Ето, скоро показаха дрогиран шофьор, който се е разбил в мантинелата при телевизионната кула и се оказа, че и пил, и наркотици е взимал. Моля Те да опазиш моите брати и сестри, които пътуват по въздуха, по море и ще се прибират сега по празниците в България, да дойдат живи и здрави. Уния, които няма да си дойдат в България, там където са, помогни им да потърсят църквата, да празнуват заедно с другите човеци от други етности и от други нации, да празнуват Рождество Христово. И на нас ни дай, Господи, с радост да си спомним за Твоето Рождество. Изпълвай с радост и Твоя народ. Моля Те да благословиш тия управници, които наредиха 4 дни празници на Рождество Христово. Благослови Той, който е подел тая инициатива и успел, Господи, всички, които са се съгласили, българския народ да празнува Рождество Христово. Благослови ги и нека това Рождество да бъде едно истинско Рождество за нашия народ. Амин.
да се свободи тоя народ, да престане да празнува езически празници и да започне да празнува християнските празници. Господи, слава да бъде името Ти! Молиме Те, благослови всички наши братя, сестри от всички деноминации в България, по целия свят и особено между нас, Господи, православни, католици, евангелски християни. Помогни ни да се радваме всички заедно на Твоето рождество, защото Ти се роди за всеки един от нас. Благодариме Ти, Господи. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе ратна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Когато в началото му каза да ни помилва Господ, така ми се припомня числа, 6 глава, последните стихове, и по памет там да не сбъркам, Господ говори на Моисей да каже на Аарон и там синовете му да благославят Израилите със следните думи: Господ да те благослови и да те опази. Господ да осияе с лицето си над тебе и да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си над тебе и да даде мир. Благословение, опазване, милост, мир. Четири неща. Да ги срещнеш с подходящите там за тях
бъдещи съпруги и съпрузи, за тези, които семейства. И чувам това. Нали? Аз гледам да спазвам третата заповед и затова аз казвам чувам. Преди да ги срещна, трябва да ги подготвя. Точка. Ами, нещо ме човек отвътре, ама има, руснаците имат една такава поговорка. Ма искали се, нашли се и разошли се. Ние се търсихме, намерихме се и не се разбрах. Това е човешка такава мъдрост, да не се получи така. И брат Димчо, да не спори, а да се моли, точка. Чувам, да не спори, а да се моли, точка. За тебе и за мъжата. С тези точки не ли казвам точка, кажи само което е. Точката е... Казвам точка, брате, защото повече не искам да прибавя. Айде сега да ги едно. Така, за Коста. Няма мир за нечестивите. Едното и второто. А вън от Божието царство са блудници, прелюбодеи, врачки, баячки. И стъплици. Всичко да. Това е за Коста и за... За Коста, да. За Коста и за неговите родни. Не знам. Не мога да ги обвинявам. Поне ли иска да се молим за него, молим си и ето отговор. За Христина на Розалия. Тъмен кон хвърля къчове и цвили. Това го имах и в събота. Но сега е още по-ожесточен. Освен това имам още едно видение. Рунта Вокуче и Кукер. Защото два пъти се моли за нея. Това са двете видения. За желаещите да намерят партньори. Виждам едно голямо хоро се вие. Хора играят хоро в национални носи. На нова година ще се среща с площада и стига там и се пащат на хоро. Но той има и такъв обичай, нали? Някакви жени носеха там нещо, народен обичай там. Коя момиче ще се ожени първо и там с непълна... Това е на Лазар от ден първо. Лазар от ден първо. Ама и сега на Света Варвара, днес е празник, на Света Варвара казвали женски велик, женско рождество, нали? Женска Коледа и пак така наричали като на Лазар от ден. Днешните. Коя за кое да се ожени? За тебе виждам медицинските глюки, които се движат. Кръвното ще се стабилизира. Е стабилно кръвното кръвно се движи. Е, но медицински, значи докторите ще бъдат. Е, е много това виждам, а? Това казвам. Финно, финно, по-точно казвам. По-точно, а, ще бъде по-точно. По-точно. Съвършено ще бъде. А за Иво, за алкохол и тигари, виждам дебела черна верига. Не, не знам. Е, не знам, не. Коробна верига. Коробна. За пътуващите хора, които по пътищата и по въздуха. По пътищата виждам каручка с един кон, а по въздуха виждам изтребител. Военен изтребител. Значи по пътничество. Които пътуват по шосето да не задане катастрофира, трябва да върват със скоростта на каруто. Да, точно това ми беше и моето... Ти няма да катастрофира. А по небето няма проблем, там може да лета с голема скорост. Така. Така, за празниците на Рождество Христово. Озряла нива. О, на Рождество трябва да
жени. Но тази жертва може да бъде някаква друга, да не бъде... Да не бъде човешка. Да, човешка, защото ще е. Или пък дявол. Знаете, че по празниците в България стават катастрофи и се молиме да ни опази Господ по празниците. Това е наказание за тия, които не искат да празнуват Божиите празници, Господ прави празниците да бъдат, как се казва там точно в Библията, такива дни на... Ще обърна радостта ви на тъга. На тъга. Тъжовни дни. Да не бъде това. Знаете колко пъти в България, да не стои на съседи, да не ще е съкотни катастрофи, да не бъде си на Бога. Хората да се опасят. Хитри, но миналата година. Еми хитри, но и преди още не знам. А и сега някъде са се изляли 230 литра дъжд. Имало наводнение, да. Долу по Арда са 118 литра. Абе вие виждате, че това, тия неща, които ги пише Библията, на няколко места пише, дъжд, буре, градушки, всичко е приготвено за наказание на човека. Това е приготвено специално. И знаем какво казва Господ. Последно време силите небесни ще се разплатят. И те се разплащат и се явяват тия събествия. Те си търсят случаите, повишаме се температурата 2 градуса, но 2 градуса не са толкова страшни, колкото тия бури и урагани. Така, когато се моли с Отче наш, виждам заря. Вечерна заря. Молете се с Отче наш, не се притеснявайте. Защото аз съм чувал на бач Киро и пастир каза, ние вече не се молиме с Отче наш, защото имаме Святия Дух и се молиме на Святия Дух. А Исус Христос каза, а когато се молите, каза. Исус го каза, той го каза на апостоли. А що на апостолите се молят Отче наш и ние ще се молиме с Отче. И когато произнасяхме символа на вярата, чувам тържествена музика извън на камбани. Благоволява Господ да повтаряме молитвата. Той е символа на вярата. Има сила в него. Не говорихме вече. Когато имате нападения, нечи смущения, лъждиви видения, с вяра, матекарска на да се натъркна, когато се говори това. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята. И тия дяволи бягат. И това го казах на една страх, която се оплакваш, че има такива нападения. Да вика му опитай. И тя опитала и каза, а, има резултат. Сега трябва да го науча и сега ще науча вика символа вяра, защото не го знаеш. Дори евангелистите почти не го знаят символа на вярата. Нали знаят, че има символ на вяра, обаче не го знаят нито. Научете го и когато има нападение или нещо смущение, или алокамерия такова, веднага почва и с символа на вяра. И ще видите резултат. Ама с вяра го казвам. Вярвам. В един Бог Отец вярвам в Божия Син, вярвам в Святия Дух и така нататък. Добре, друг има ли да каже нещо? Ако няма, да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица, да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София и в целия свят, от сега и до века. Амин.
До нови срещи!